Брюксел обяви пакет от наказателните процедури срещу европейските страни, които не спазват европейските норми, и даде 5 случая на Европейския съд. Защитената зона около нос Калиакра е спирка по миграционния път на птиците между Африка, Близки изток и Източна Европа. Зоната е включена и в Европейската екологична мрежа. Брюксел е загрижен, че страната ни е дала разрешение за изграждането на вятърни турбини и изпълнение на около 500 други проекта без адекватна оценка за въздействието им върху уникалните местообитания и биологични видове в района. За последните 3 години Брюксел изпрати 2 предупредителни писма до София за неспазване на директивите за предварително проучване на ефекта от застрояването. Българските власти са предоставили информация, но страната ни продължава да е в нарушение на 3 директиви и поради това и се дават само 2 месеца, за да се произнесе. В противен случай ще бъде дадена на Европейския съд, който може да разпореди изземане на проектите и да наложи финансови санкции. За BTV новините, Антоанета Николова.